Най-накрая успях да подреда примамките за утрешния излет. Не беше лесна задача, както всяка вечер. Реди се по час, час и половина. Ето какво съм избрал. Общо взето съм взел примамки за абсолютно всякакви риби. Пък ще видим какво ще стане. Надявам се да видим какво да ви покажа, освен готини играчки. Добро утро, часа е 4:30. Таргет, рибата за днес е щука. Надявам се до обяд да има какво да ви покажа и да хванем по някоя друга риба. Взимам гащеризона и сме готови за път. Котът не е прецедент. Никой не е защитен. Ама... Топа ли си го размазал? Еме не, то, защото ми беше в джоба в якито и го бех го сложил, иначе съм го направил посох. Ама не, не е на седалката. Задния джоб не е дънки. Не, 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 не е в дънки. Short deal, motherfucker. Short deal, motherfucker. Карах се с водораслите, чу. Е, пати, штука. We'll be right back.
bass, man! Nice bass! Nice bass! Що ма штракнеш ли? Уха! На самик! Красота! Красота ти казвам! Нема да го спува тос уолкер! Продължава. Надявам се да успеем да хванем още нещо на повърхностни примамки. Откакто напече, от може би час нямаме удар. На 10 см уолкър бяха два злобни удара и откачени риби. Но поведени, надявам се да съм успял да ги хвана на видео. Браво, успяхме да го извадим. Супер! Айс! Лунишка бие! Е, тук с бъдещите надежди в спининга, момчетата, сега ще ги спука шупките. Ай! И то бабач. Хубав е.
Кеп, трябва ли ти? Не го... Не! Е, професионална работа, бе! Къде си, бе? Шей, хавай, рай! Я. Уй, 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 уй! На баткото палката! Тука е! Заби се, просто се закачи и тука е майка! А! Деба и букуха, деба! Штукле! Мамка му деба! А! А?